Посрещането на новата година не е това, което беше преди години. Някак ми изглежда меркантилно да влезеш във Фейсбук и да гледаш снимки на отрупани маси с ядене, пък някои от тях и с пари. Състезание би го нарекал аз. Хора, които обръщат повече внимание на телефоните си, отколкото на хората, с които са събрани. Роднини, далеч един от друг. А помня как едно време бяхме събрани на едно място 30 човека и се празнуваше до сутринта. Компании, разговори, които вече са демоде, а сега ги няма. Всичко е изкуствено, виртуално. Дори и в семействата не е това, което беше. Някъде там има мъж или жена, които крият много неща един от друг. Премълчана болка, дълбока рана, изневяра, грешка, скрити сълзи, разбити мечти. Някои от вас пак ще кажат глупости. Но не са глупости. Аз не изкривявам истината. Никога. Всички сме грешни. Всеки един от нас е направил грешка в живота си, която няма да забрави и няма да си прости. Това е, което аз виждам. Не знам доколко съм прав, но знам, че има истина в думите ми. И ще ви кажа още нещо. Аз лично не очаквам по-добра година. Очаквам по-добри действия от моя страна към живота ми. Всичко останало е, както казах, изкуствено.